И здравейте хора, ние сме X-Energy и това е трети епизод на Game Dev Tycoon. В момента тъма да се пускам играта. И още не съм свършил играта с... Да, говори малко. Добре. Еми, в последния епизод направихме една много добра игра, която ни изтласка направо на върха. Още на първо място в положение. И аз се споделя. Добре. И сега за малко ще споделя setting. Така. Малко тук ми се вижда от екрана, ама... Споделя екрана. Ото. Еми... Чай, снимам, нали? Да, снимам. Добре. Еми, играта вече е на първо място. Еми... Ще ресърчнем... Както знаете, е направена добро. Като не се премести големия от сама кора. Дънджен, има ли смисъл да го... Не. Всъщност не знам. Геймпад. Маркетинг искам, ма нямам страшно точки. Open World ще изследвам. И играта направи 308 000 продажби и спечели 2 милиона от нея. И 100 000. О, Венансус. Венан, каква беше? Да, вие ако искате спирайте на пауза и го четете. Аз няма да се занимавам. И в момента си инсталирам играта, която ще бъде новата поредица. Ще издаваш ли или? Не, никъде не. И ще създам нова игра. Той ще почне, няма скоро да почне нова поредица на нова. Аз днеска може и да кача 2 епизода. Ще видим тази работа. Само Game History. Има варианта днеска да кача един епизод на Most Wanted и един на новата игра. Не се чуда дали да кача 2 епизода. Значи там с Спешо Слепия е... Извинете за миналия клип на... Че аз да видя дали съм... За миналия клип на Need for Speed там нещо имахме някакви... Аз да видя дали съм снимала игра на система Ninja. Една препоръка от мен не правете много често игри на едни и същи теми. Затова Ninja явно не съм използвал. Action ли, Adventure ли, това да бъде? Не съм в някакъв руски сайт. Съм в рускай. И пак ще спра хора. Хора, ще бъде Action играта. Action. Сайт платформа. Action не мисля, че върви на добре, ама не довърви добре на нито една от тия платформи, но ще проверя. Еми хора, ще трябва да бъде на Master Wind, най-добре вървят. И engine ще е X-Engine, как да се казва? Това е играта? Ninja. Самурай. Супер. Не самурай гащи. Боже. Гащи, самурай гащи. Добре. Това съм забрал. Action. Беле графики. И... Action. Engine трябва да е така горе-долу. Геймплей е най-важен. Опа. Engine горе-долу е така. И Story Quest не са важни. О, добре бе. И Today влиза Venagear. И сега екшена, диалозите не са важни. Това левел дизайн е най-важен, а Artificial Intelligence е на второ. И движим са. За сега всяка една от игрите е правила рекорд в нещо. Гледам може и да не направи. Няма да направи. И аз така смятам. Тук горе дизайн не е важен, графиките са на макс, а саунда е така, някъде. Или трябваше, така ще ги оставя. Не. Майче ще направи в технологията ще направи. Даже майче в дизайна ще направи. Да, и в дизайна ще направи, като гледам.
Чакай въпчето. Сега ще изчакам да... Махнаха се бъговете, бе. Знам. Ще изчакам малко. Идеално. Да видим рекорд да има. Има. А що няма при това? Не съм направил явно. И... нов офис. Да! Ти каза, че се местиш, давай! Ще помисля, че аз снимам ли всъщност? Добре, снимам. Мисля да се мести следващия път, като ми пратят. Не мисля, че... Тая игра, като мина, ще се мести вече. Бе. И геймери, бе. Моята игра е... Yes. Това ще е хубава игра. Видях десетка. Това е деветка. 8. И това е 8 също. Да. Не е толкова добро, но... Добре. Моята игра е инсталирана на 50. Мисля, че ще ми даде достатъчно пари, така че да ми даде малко спокойствие, като се преместя в другия офис. Това е много слаба игра. Добре си е. Ранг 20. Ранг 20. Но това си е супер. Миналата беше и ранг 1. Защото беше с какви оценки беше тя. И това какво е с GCC4? GCC4 банкротират. Майч, не съм сигурен. Фейл. Те ми кофти. Кофти GCC4. И 40к продажба и правим ги. Мисля, че самурай се пише Су. Карай. Карай, в тази игра правописните грешки не са най-важното. Правописане е най-важното нещо. Сега ще ресърчнем. Нова тема. Нова тема. Dungeon. Мисля, че най-горе ще получи най-добре. Кога ще се мести? Аз мисля, че ще е много хубаво и сега да се мести като брати, ама се наложи. Research completed. Сега ще ресърч на геймпад. Не, мишка. Но искам да ресърч на маркетинга. И Better Eye искам да ресърч. Нещо от тия ще е явно, той да стане. И аз също спа другата мама. По принцип не правя много игри за компютъри, така че няма да бъде мишка. Може би ще е геймпад или стеринг. Стеринг will. Тук ли си? Окей. Research complete ми. Сега някакво друго да правим. Пак да направим нова игра. Dungeon. Отлично, бе. Снимаш ли? Да, бе. Колко е времето? 8 минути. Dungeon, какво беше? Какво ли беше? Не мога да си го опиша. Превеждал съм си го, преди съм си чудил. Хора, ще проверя какво беше Dungeon в Translate. Хора, играта ще бъде на платформа GameLink, ще бъде Action. Тук ли си? Да, бе. Как да кръсте играта? Отново питам. Това е. Dungeon ли? Да. Изчакай само малко си затворя вратата. Да? Измисли ли? Тъмница е, ако не знаеш. Да, какво е? Защото аз ти казах, да, като проверя. Аз знаех, просто ви трябваше малко да месеца. Добре, кажи, измисли нещо. Нощ тъмница. Какво говориш? Ще тя го поздравили го? Кога? Седни хубаво. Защото като ти сгърбиш, никой няма да ти помогне на здраве. Разбрали ме? Колкото ти дадох и той. Ще казвам 5 века в тъмница. На играчи. Като броя сабскрайбърите са 17. 5 века в тъмница. Графики. Чай, това направих само. Екшън. Дано. Добре с пучката. Също с мен повече ме притеснява да съм направил на конзола. Значи... Последната и...
Е така. Аз ще се чеша от чесъл. Гледай, Гледай, това е много нереалистично. То се чеше една седмица. Защото тук пише, горе вдясно пише. Липа пуснат ли? Пуснате. Значи решим... Колко време се чеш? Ами като почна да се чеше, горе пише, нали, годината, месеца и седмицата. И той като почна да се чеше, минава около една седмица. Кофти игра. Не, също не е кофти, бе, доста. Същата ще е как предишната. Даже дизайна е с една точка повече. О, нов рекорд. Не знам, защо това ми го зачет като нов рекорд. New Research. О, графики, yes. И ми казах, че ще се местя в офис, така че вече се местя в офис. Честит новия на офис. И първото, което мисля да направя е да си намеря някой служител. Първо да видим обаче гейм ревюто. О, десетка! 10-10. О, това може да е добре. Не. Yes! 10-10, понече се 9. Коти. Ми тази игра много ще спечели. Не, чай само сега да намеря. Не мога ли, бе? Не мога. Поне няма банкротирам са. Мали, тази игра... Като предишната е. Вече... Как бе по-добра от предишната? Доста. Не, всъщност същата е горе-долу. По-добра. Същата. Миналата беше ранг 20. И те принципа са игри пара. Та ранг 1. Все още. О, 2D графики. 3D графики. 3D графики мога да... ще ресърчна 3D графики. И нова тема ще ресърчна. Гле, още е на ранг 1. И ти направи 2 милиона. Та ти направи 2 милиона. Тя е миналата направи толкова. Милиона? В момента, да бе. Ако и миналата го беше направила, сега ще да има 6 милиона. Став менеджер ще трейна. О, сега ще се чуя прахосмокачката как чисти. Много съжалявам, хора. И... Менеджмент, да. Правят основен ремонт в тях. Не правят основен ремонт, това е прахосмокачката. Основно чиста е. Баш основно не е, ама... Сега ще... Туториал, да, знам. И сега ще бъде... Комплекс алгоритъм, бюджет ще им бъде 80 000. Гледа Game Capture? Ами, не знам за него. Хора, с Game Capture мислям да снимаме на една поредица заедно. Както сигурно повечето наши поредици ще са. Ако някой познае коя е... Браво на него. Ще дам 5. Естествено, за това трябва да пишете в коментарите. О, слабак. Естествено, че няма да му ги дам. Бахи новите. 11к, 21... Бахи тъпанарите ми се падна. Абе, Теодор, чакай, коя беше поредицата? Оф, боже, Джеймс, стоп. А какво е това? Boss the Discover James D... Да, някакви фенове. Не. Това... Тарабанче от злато Let me be. Чай са. Train. Welcome to Staff Management. Ще си направя още един. Също... Game demo, малко по-малък бюджет. Значи имаме двама работника. Амен. То тук и аз се боря. Добре. Теб са двама. Нашето има 136 дизайн. Този има 137. 263. За това 262. 189 спид. 142. 213. 297. И то мисля, че въпреки, че обаче той има по-голям. Взима 2к повече заплат, но не мисля, че ще ми е проблем. И е момиче.
Това е конус. Не! Карай. И да се чеше една седмица. Мгм. Ай, Как мисля, че като ги тренвам, да, ето гледай как се чеш. И това ми спира. И сега трябва да чакам малко тия да се приспособят. Венаус. През това време аз ще ресърчна нова тема. която се казва котки в училище. О, не. Училище за... Училище за бебета, човек. Гъсти. Не. Училище за... За? Чешен, за жешен. Как мина път. Училище за прахосмукачки. Може! Аре, почти са готови тия моите. Аре, бързо учи, чеч. Времето е пари! Тапаци! Аре, бе, тапаци, времето е пари! А губа по 74 000 на месец. Заедно с заплатите на тия. Аре, бе, за кои 200 000 ги чакам тия. Ай, едната е готова, и аз съм готов. И той е готов. Ай, почваме. И кой чакаме сега? Нищо, правим нова игра. Ску... Симулация трябваше да бъде, не съм сигурен. Сега ще разбере. Да, сега пак ще паузирам. Оф, игра ще бъде на конзола VN Gear, ще бъде симулация, X-Energy, как се казва играта? Ало, как се казва играта? Училище. Знам. Училище О, боже. Училище за Не ми стигам. Училище за какво? Училище за прота. Ей, 4 милиона. Мали, сега ще ме много тъпа, банкротирам. Значи, играта е симулация. Значи, енджина е най-важен. Геймплей е на второ. И Story Quest не са важни. И правим игри. Добре. Мисля, така си супер. Акта по пръкосмукачко стил си ми дърпал. Стил си ми бутала 100. Наш диалозите, левел дизайна е най-важен. Се дръпнали направо това. И пак. Я направо да стана тази пръкосмукачката да й дам да чисти под стоп. О, тази технология и тук да наблъскваме всичко. Мали, тази технология просто цепи мрака. Гледай, 34 технология. И 20 дизайн. 34 технология, дами и господа. Сега ще видим какво ще стане. Гейм ревю. О, още една супер игра. Всъщност не е много хубава. Добре в играта. 10. Не, 9. Добре, свърши пръкосмукачката. И това е 8,5. Сега ще видим какво ще направим. И 16 ранг. Аз споделил ли съм ти на теб? Споделил ли съм ти на теб? Споделил ли съм ти? Не. Добре, колко време е клипа, пак да видя? 19 минути, Всъщност там се добре от клипа. Хора, това ще бъде от клипа. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, дайте палец нагоре. Лайквайте, ако ви харесва това, което правим.